Здравейте, Тук той... напредък Какво? въглища. Аз ще продължавам тук бренч майнинга. Уха, тук колко въглища има. Тук аз ги бях намерил. Тук трябва да светим. О, чай, че тук не купа. Ние сега купаме на 3 реда, ама айде. Нищо. Аз ще купам и тези рандом. Код намеря. А, редстон. Взех редстона. А, тук. А, ти си направил. Чуда са кой. Ма копай си от твоята страна. Може да намериш нещо. Ти не си Аз продължил. купам сега за въглища. Чупи всеки ред. И за косенето основа въглищата. А, бъгна ми се. Той видях надалечо. Его пак. Чупя едно и ми се бъгва и виждам лава. Нещо като там дънджън ли не помня. Равин. Аз ще копа. И тук има въглища. Аре, аз ще осветявам. Няма ли да... таковаш? Кирката ми свърши. Значи каменна. Кой да копая? Служи нов торч. Ама не, той там има течен див. Копай само напред или въглища. Аз ще копам малко те само напред. О, намерих лава. Тук ще шифтваме. Че видя има ли нещо далечина. Пази се, че може да те ударя. Пази се. Хайран. Че аз тук малко ще предпазя. Аз ще да ни бъде. Осе. Какво 8? Айран? Да. Чай се. То тук има още продължава лавата. Редстоун. И нещо няма диаманти. Пак. Такова. Ги на 11-то ниво до лава. Трябва да намерим скоро нещо. Не мойте. Без да намерим. То ще железно такова оръдие. Намерих лапис. Какво? Лапис. Сериозно. Какво имаше? Какво имаш? Ама какво имаше в себе си? Нищо нямам в себе си. Преди какво имаш? Що пак умираш, бе? Защото пак съм чувствал. Сериозно? И умря ли? Не. Не! Мале! Крипър гръма е тук до мен, човек. Чай, тази дупка да... Не, бе, поиса. Тази дупка ще я запуша. От и сега ще да ме пусне един крипър. Не, направо правите. Чай, то слапи сега. Ще го взема много внимателно. Ще както ти падна в лавата и аз мога падна.
Взе го, май. Ти сериозно ли? Чек, ти си спец по лавата. Аз се опитах да плувам в лава. Пак ли? Не. Тя камери. Сега вече е безопасно. О, редстон! До лапис редстон. Тук някъде трябва да има диамант. Ти сериозно? Ти кай да стига, бе? Какво? Так ми пишат. Опита се да плува в лава. Еми то той като умреш. Събрах 30 лапи, уча да знае. Дай му. Заповядай. Аз ще продължавам бре. Кой са? Мале, как ще да паднеш? Аз ти го изкопах пред теб. Ихта слава. Навсякъде. Въглища. Няма диаманти. Виж какво ти написа? Трифон бил бит от пал. Да, защото цапнах с кирката. Без ти щеш да умреш, нали знаеш? Да. И аз получих пари, зато и сме добре. Получих $20 или колко там. Тъй, че сме добре. Ух, къно. Сега как да се смъртя? Къде, бе? Маля, колко кабелство не Има мога. един камък. Аз и сега правя трети епизод на сървъра и стига толкова. Къде, бе? Нямам кирка да ти дам, трябва да ти духовно да се направиш. Магли, че хочеш ли му да намеря диаманти? Айде моля за епизода да намеря диаманти. Ако Майнкрафт ми е приятел. Майнкрафт ми дава лава. Мерси много. Пак те убих. Трифон се опита да плува в лава, бягайки от павлости. Ма не бе, стига си пада. Защото все пак снимам и ти си едно... Его, доволен ли си? Затулих я. Виж. Не помниш ли, че в този сервер май нямаше евенти? Някакъв пише ес. Да, то на шега сигурно. Варп, TNT, Варп, Иван има. Този, който и... Аре бе, чуки, ни диаманти не бе намери. Трябва. Искаш да те бутна и да умреш? Намери ма, пожалуйста. Нема. Искаш да те намеря? Да си изкопам на спокойствие редстоуна. Аз тъкмо ти го отворих. Се прави железна кирка. Така ще си правя бренч майн. И пак намирам редстоун. Мале, как ще да падна в лавата. Само дали... Добре, че шифтвах. Че и въглища има тук, ама няма диаманти.